Wow! It's a monster! Very big! Wow! Не се откачи, не се откачи! Здравейте, твичери! Предстои най-якият трип, в който ще направим в Гърция за 2020 година. Ще търсим морски риби, синегриди, лавраци, лефери от лодка, ще търсим големи пастърви, ще търсим и големи штуки. И преди да затворят границите, ще бъде един от последните яки трипове. Какво има тук? 3-4 кила примамки за сладководни риби, 10 кила примамки за морски риби, гастеризони, дрехи, купчета, един чувал с въдици за всичките видове риболов, камери и всичко останало. Сега след малко пристига Цветан. Той е взел подводния дрон, надводния дрон, лодка и още куп други интересни неща, които попълва цялата кола и няма да има място, да сме само двама хора. Аз си мислих, че аз съм взел багаж. Това са само подводни дронове и надводни лодки и въдици. Оказва се, че и аз съм взел. Малко ядене, да, оказва се, че и ти си взел. И багажника е пълен, аз още не съм дошил. Стискай палци, Йоско, убиваме ги! Кумшиите стискат палци, значи ще ги убием. Това да спаси се полуш. Да, дип трол, това е дип трол. Чудо и другото е франкизно. Hi, hello. Nice to meet you. Misho. Misho. Nice to meet you guys. Nice to meet you. We are very early. So you don't sleep, nothing. No. Това, което видяхте, е нашия гид Костас. Той ще ни въведе в приключението на морския риболов тук в Гърция. И някъде е в това откритото поле. Тук ще са нашите ловни полета. Той лови всякакви видове риби, ходи по цял свят. Супер запален е, един от най-добрите гидове в Гърция, така че може да видите YouTube канала му тук. Хайде сега да отиваме и да влизаме в морето. Good morning, guys. Good morning, guys. Костас, what is the plan for today? Guys, are you ready for spinning? First of all. Yeah, we are ready. Here, only fishing therapy. Today we go for bluefish. Most of them bluefish and sea bass. We use light spinning, medium spinning and heavy. So we can do all to have success. All right. We are lucky, it's the season, it's summer. Bluefish is here, they stay, have big groups, families, they do crazy attack on surface and it's very interesting to film some good strike. Ready for battle. Of course, ready for battle. Yeah. Now we fix the rod, we make it some knots, we test what lures we use and you see later. Stay okay. Tuned. Сега Коста ще ни заведе на местата, където са се групирали големите риби и да се надяваме да успеем да хванем някои от глиганите, които той лови. Това е нещото, което ме кара да се чувствам жив, хора! До преди малко нямахме калванета, нямахме и проследявания. В момента, в който Костас каза каква е проводката и на мен ми последва първо една голяма риба към 3-4 кг. След това още две, малко по-малки по 2-3 кг. Много е важно да знаете в кой район рибите на каква проводка кълват, защото иначе може да не разберете изобщо, че има риби. А всеки си познава мястото и района, лефера някой път просто следва, друг път изобщо не ви последва, трябва да знаете на какви воблери да го търсите и на каква проводка. Това, което той ми помогна, е, че ми избра примамка от кутията и ми каза как да водя, за да имам проследяване на риба. Да се надяваме скоро и да имаме страйк, защото в момента са много лениви рибите и са супер пасивни в жегата и трябва да ги предизвикам. Зи баса! Той е огромен. Тук ще хванахме огромен рефер. И ще го къпе тластак. How many kilos are these? 4.5. It's a giant. Абонирайте се за канала на Костас, там може да гледате такива зверски прасета, които трошат мивки. Огромни, с огромни зъби.
За сега само ни показва как става, ние само имаме атаки, все още не сме хванали нито един, но това наистина е огромна риба. Аз само мога да го погаля. Ние само може да го пипнем за късмет. Показа ни как става, каза ни това е проводката, но само ни следват на нас, при него го му удрят жестоко. All the time ready, guys. Огромни риби, пак по 5-6 кила. Обаче не искат да ударят. Следват ли? Yeah. Следват огромни риби, обаче... Crazy devil fish, guys. Нещо малко не им достига да атакуват изродите. Чайте, ще сложа очилата, за да мога да ги виждам. Значи последваха ми на мен, последваха и на Костас, но не удариха на нито един от двамата. Костас каза, че са били по-големи от това, дето той извади, а той е... някъде 4 кг хора. Ако ми удари така на 60-70 метра, където съм метнал, ще е невероятно. Пак ли ме след? They follow you, Мишо, they follow you. They, you do strike small, but maybe you don't see. Big fish. They are crazy. Crazy devil fish, guys. Devil fish. Yes, side to side, walk the dog. Do a little noise in surface. And after that, more aggressive. Наляво, надясно, наляво, надясно и след това малко по-агресивно и след това пау и му удари. Oh, big one on the right. Къде бе? I'm coming to them. I'm coming to them. Oh, там ли бе? Е, тук го виждам. Да, да, да. Е, тръгна, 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 тръгна. Тръгна, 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 тръгна. Още е тук. It's still here. Oh! Whoa! It's a monster! Ah, no, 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 no! No, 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 no! Още един, още един! Три са! Не, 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 не се откачи, не се откачи! Сега вече тръгва. Good, good, good! Best top one, fresh water! Thank you for brought me here! Woo! They jump again! No, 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 jump, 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 jump! Oh, it's in the neck! Yes! It's not losing! It's mine! Come fishy, fishy, fishy! Come on! It's not big like Costas, but it's very big! Whoa! It's very big! Whoa! Very big! Whoa! Beautiful, beautiful man! Whoa! And again! Whoa! Мисля, че се умори. I think he's tired. Ако искате и вие такива преживяване, може да се абонирате за канала на този човек тук. Костас Антонярис. The sea wolf of Ionian Sea. It's a big. Whoa! It's a runner. Ева при батко, с тия се дърпа. Ура! What the fuck? Why is not tiring? Oh! Оплаши се, оплаши се. It's a fighter. It's a fighter, yeah. Куката му е излезнала от устата, хора. Ай, стига! Стига. А, да. Извън устата му е, той затова отдолу е. Добре, така те ще се обрат на вода. I don't want to lose him. I am here for help. I am here. Yes. Your first big blue, right? Press, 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 press.
Огромен е, not very small. Never give up, bluefish is devil. Hey, you're dropping for photos. With the teeth. Ooh. Монстър. Тук още си подобрих рекорда за лефер. Това е може би около колко 3-4 кила хао и задълета в дисбис. 3.5. Тук още си счупих рекорда на лефер благодарение на този човек. Ако това видео ви кефи, не забравяйте да се абонирате, за да гледате още такива рибоци. Do we release them or keep them? We release. Okay. Only release. First to do... Don't okay, eat your dreams. Браво. Удари ли ти, бе? А? Подгони ли ти? Да. А, тук още на цвета му подгони, само напързо ще ви покажа какво има в Twitch Fishing Box-а и продължавам. Пачинко тип 2-0, нощен и дневен, като Костас каза, че той цвят е добър през цялото време. Спешно си имахме най-ново проследяване на такъв тип примамка без и голям минол. Това са основните примамки, които трябва да имате в една кутия, без значение от нас. Просто тия са най-евтините. Стигаме да ловим още. Срещу до тебе, Костас. Е, тук го виждам. Да, да, да. Е, тръгна. Ходи при него, го сни. Ау, пак е огромен. То е огромен. То е брутален. Оу! Не му дава много. Не му дава рънове, как аз му давам. Чакай. То е огромен. Ей, страшен пацан. Добре се. Може да се откачи, леко се е закачил само за една туш нагоре. Чакай да го причосвам. Look the tail, green tail. Браво! Amazing, guys! Another monster! Още едно чудовище! След това го видях как му удари врата. This is 5 kilo, yeah. Видяхме целият пасаж, бяха 5-6 риби и метна им и направо му удари на третия, четвъртия метър. Congrats, guys! Let's go! Ready? Bye-bye! Yeah, the survivor. It's okay. Yes, it's okay. В плиткажа, там където бяхме, където фанахме повечето риби, всъщност всичките риби, беше фул с лефери. И затова се застояхме там поне 2 часа, а иначе другите места ги претупваме по 5-10 минути. Ако няма проследяване, си тръгваме, значи рибите не са тук. Явно това е тайната на успеха, да знаеш максимално много места и да ги смениш за максимално кратък период от време. I'm not sure. И Цецо за кова? Баракуда! Баракуда? Барас! И Цецо на бара една баракуда. Баракуда. Fucker! It's like a wobbler! It's not normal baracuda, it's from family, the big family. It's pale! Yes, they cannot, this is huge baracuda, understand? Fuck! It's not the normal baracuda. I catch the biggest! The biggest fishes, go! Ай, значи гър бара. Fuck me. Да, та е много по-голяма от предишната бигър бара. Where is your mama? Oh, this is bitten from something. Ah, да, ухапана ли? Да. Да, перфектна за стръп. Да. Can I throw it like this for you? А ти като е качна за гърба и ти натегна яко ли? Да, още по малко. Да, вече е размер колкото воблер. Следи от зъби тук 4 пъти разпрано и от тая страна още толкова. Не се закачи, не беше лаврака, търсим лавраци.
Костас тук още заби. Ние нямахме никакво доверие в това място, обаче Костас заби хубав лаврак. Право е. Ние си играхме. То е добър. Чакай, че се хванах. Найс. We don't believe in this place and stop gasping. But you know. I told you guys, Sibas. Bravo. Nice one. Good. From Ersan. Yeah. Ай, сай, лавраче, имаме и баракуда, лаврак, лефер и какво още ни остана. Почти всички видове хванахме за половин ден. Много яко. Аре, лаврачето, за разлика от леферия и другите неща, доста по-добре да се справя с оцеляването, така че него ще го пуснем. Окей, бай-бай! Where is your mama? It's good, Sibas, but we need your mama. Аре, пускаме го, не изяжда и мечтите си. Beautiful, лаврачи. Come on! Бай-бай! It's nice! А ние не вярахме, че ще се хване риба тук. I told you what's up. Yeah. Shit. Ай, видим това симпатично рибенце. Буфиш! И той разписа желание да те ропа, обаче е с full range до 1.14 ли ти е такъв? Аз... Как се хваща лефер с слайда такъв? Yeah.